Мислих, че само лудите хора ходят на психолог. Ще отида аз там, ще ми дава наклон как да живея живота си, ще ме анализира и ще ми поставя диагноза. Ще бъда осъден и няма да бъда разбран правилно. По-лесно ми е да се справя сам. На никого нямам доверие вече. И си мислиш, че с тази нагласа нещо в живота ти ще се промени. Не можеш да правиш едно и също нещо и да очакваш различен резултат. Не е готино постоянно да бягаш от страховете си, запълвайки дупката с най-различни пороци. Не е ли очевидно, че тези инструменти за справяне не са ефективни, а все повече задълбочават проблема? Знаеш ли, че терапевт произхожда от думата терапон, което значи слуга, оръженосец. Той само те въоръжава за битката, но не я води вместо теб. Ти си този, който го бяга този маратон. Терапевтът е човекът, който стои отстрани, дава ти кураж, сили и подкрепа в правилната посока към победата. За всяка победа стои удивлението от положителната промяна. Да бъдеш най-добрата версия на себе си.